Фей Ченг е световна шампионка от Мелбърн миналата година на прескок. Кристина Правдина от Русия. Рускините са на 4-та позиция след квалификациите. Ще видим дали ще имат сили тази вечер да се преборят за медал. Това е един от най-красивите и атрактивни уреди в женската гимнастика. Смесената успоредка. Прелитане от долния на горния брус. Гингер изпълнен от руската състезателка. Ткачов. Прелитане от горния към долния брус. Нелепо изтърване на състезателката. Ще ви спомена трите основни изисквания. Имат задължително прелитане от ниския към високия брус, задължително прелитане от високия към ниския и задължително трябва да има прелитане на високия брус. Това са правила, които няма как да не ги спазват състезателките. Това падане носи 80 в минус на състезателката. Както и китайските гимнастици с нощи, така и рускините явно почват неуверено. Да, но все пак това е първата ротация. Наистина имат възможност да се поправят. Двойно сгънато превъртане, така нареченото двойно салто в чупка за